че изкуството в древността е било синкретично, от гръцката дума синкретизъм. Съединяване, защото са се преплитали танцови, музикални, театрални и художествени елементи. Ще минат хиляди години развитие, преди изкуството да се отдели в отделни жанрове. Опера, балет, театър, пантомима, изобразително изкуство. Да, и нека сега ви разкажем как са се появили първите театри в Древна Гърция. Всъщност, изкуството на Древен Египет оказва огромно влияние върху древногръцкия театър. Развита музикална култура в Гърция Има още преди 4000 години, но повече сведения имаме за периода от преди 2500-3000 години от поемите Одисея и Илиада на Омир. Изкуството в Древна Гърция се развива от нуждите на бита и религиозните вярвания. Организирали се шумни шествия и празненства в чест на богът на виното Дионисий. Хвалебствените химни, които пеели гърците, наричали дитирамби. Статуята на бог Дионисий била поставена около кръгла площадка, наречена оркестра, и около нея са се разполагали група изпълнители, които със своите песни, танци и рецитали изобразявали основния замисъл на автора. Именно тази група изпълнители даде началото на античния хор, който се развил до хоровото пеене, което познаваме днес. Думата хор произлиза от гръцката дума хорус, която означава съчетаване на пеене с танци. По това време обучението по танци било задължително. Считало се, че човек развива духа и тялото си. Учените считат, че много от принципите на гръцката танцова култура преминават в основите на европейския класически танц. Прието е, че в края на античната гръцка епоха именно съчетанията на хорово-танцовите изпълнения и шествията по време на празненствата се заражда театърът. За организирането на различни драматични състезания по време на празненства са се строили специални сгради. Първоначално дървени, а в последствие от камък, наречени театър. Оркестрата е свързана с сцената, откъдето излизат костюмираните актьори. Театрон са наричали зрителските места. Преди 2500 години названието театър се е отнасяло за цялата сграда. По това време изпълнителите в хора и артистите били само мъже. Да, дори женските роли сте изигравали от мъже. Актьорите и хорът носили маски с различни изражения, тъжни, щастливи, усмихнати и плачещи. Дрехите им били ярки, а на краката си носили високи обувки, наречени културни, за да се виждат от последния ред на сцената. Много от древногръцките трагедии и комедии са запазени и до днес. Водещия принцип в изкуството на Древна Гърция била красотата. А знаехте ли, че думата музика произлиза именно от древногръцките музи, богини, покровителки на изкуствата? Много и разнообразни били инструментите по това време и те дават началото на съвременните ударни, духови и струнно-лъкови инструменти. Лира, цитра, барбитон, чинели и звънчета. В Световната война с Рим Гърция била окончателно покорена. От град-държава Рим се превърнал в огромна империя. Римляните взаимствали от древногръцката култура, но театърът се превърнал в зрелище за масите, защото предпочели циркът, а танцът се превърнал в украшение на пантомима. Надяваме се, че научихте нещо ново и ви беше интересно. А как са се развили изкуствата след това? Ще научиш следващия епизод!